Той пак си Лепката въртим над света, кръжим диагноза Божения Петър и Виктория. Стартираме на Марс нашата рапсодия. Виктория, малка слабка врачанска програмистка, понякога обича да танцува, а сега обича да разхожда кучето. Кайро! Хоп, забравих да допълня, много обича да харчи, не за кока-кола, за пепси. Но! Има несравнима усмивка и е много чаровна. Тя е най-забавна според нея. И беше вярно, като съдбата я срещна с Петър на едно парти, който промени живота й завинаги. Петър и Виктория в днешната рапсодия. И това е любов, това е тяхната история, за тяхната хармония. Петър, когото някога наричаха Пепси, не е черен Петър, а вечния лев с карибохем, който явно вече е укротен. Обиколи света в търсене на приключения и накрая се прибра, за да се ожени за любимата жена Виктория. Мост. Приятели алкохолици, високи обороди на рулетка с пици. Всички са приятели и малко комарчи, но той не хобито на Петър да кара Виктория да се смее. Петър и Виктория в днешната рапсодия. И това е любов, това е тяхната история, за тяхната хармония. Двамата обичат да пътуват заедно, да пеят стари български песни, да се напиват по пожола и да се смеят на тъпоти. Виктория постоянно му се кара, защото той не чисти и не подрежда. Петър никога не и се кара, защото е много добър човек. Петър и Виктория в днешната рапсодия. И това е любов, това е тяхната история, за тяхната хармония. Петър и Виктория в днешната рапсодия. И това е любов, това е тяхната история, за тяхната хармония. Петър и Виктория в днешната рапсодия. И това е любов, това е тяхната история, за тяхната хармония. Петър и Виктория в днешната рапсодия. И това е любов, това е тяхната история, за тяхната хармония. Двамата обичат да пътуват заедно, да пеят стари български песни, да се напиват по пожола и да се смеят на тъпоти. Виктория постоянно му се кара, защото той не чисти и не подрежда. Петър никога не и се кара, защото е много добър човек.